We are already positioned to rule. Ние вече сме позиционирани, за да може да управляваме. Because the Bible calls us royal priesthood. Понеже Библията ни нарича царско свещенство. We are already king priests. Ние вече сме царе и свещеници. God has made us kings and priests. Бог ни е направил царе и свещеници. The Bible does not say that God will make us kings and priests. He has already done that. Библията ни казва, че Бог ще ни направи царе и свещеници. Той вече ни е направил такива. So positionally we are kings. Така че ние сме позиционирани като царе. So there are male and female kings. Така че ние сме царе, мъже и жени. We are kings because of our priesthood, our royal priesthood. Ние сме царе заради нашето царско свещенство. We have dominion because we are united with Him. Ние сме в позиция на управление, на господство, защото сме свързани с Него. The Bible says He is the head and we are the body. Библията казва, че Той е главата, ние сме тялото. We have dominion because it is our legacy. Ние сме в позиция на господство, защото това е нашето завещание. The Bible says we are joint heirs with Him. Библията казва, че ние сме свързани с Него. The Bible says in Him we live and move and have our being. Библията казва, че в Него ние се движим, съществуваме. We have dominion because this is what Jesus came to restore. Ние сме в позиция на господство, защото именно това дойде да възстанови Исус Христос. The Bible says the Son of Man came to seek and to save that which was lost. Библията казва, че човешкият син дойде да потърси и да спаси изгубеното. And that which was lost was our dominion. И това, което беше изгубено, беше нашето господство. We have dominion because we are sent by Him. Ние имаме господство, понеже сме изпратени от Него. And last night we learned about the Shaleya principle. И вчера ние научихме за принципа Шалия, принципа The Шалия. apostolic principle. Това беше един апостолски принцип. But that which is positional must become practical. Но това, което имаме като позиция, трябва да бъде приложено на практика, да стане практично. Positional dominion must become practical dominion. Нашата позиция на господство трябва да стане господство на практика. And this is a challenge that we face. Това е едно предизвикателство, пред което сме изправени. Practical dominion demands certain keys. Практическото господство изисква някои ключове. There are several keys in the Bible for Има dominion. няколко ключове в Библията. One of the keys is righteousness. Един от ключовете е праведност. The other key is exact representation. Другия ключ е точно представяне. The other key is accuracy. Другия ключ е акуратност, точност. Then there's the key of sonship. Другия ключ е освещение. So there are many keys. Така че има много ключове. But today I just want to deal with the key called grace. Но днес искам просто да се занимая с ключа наречен благодат. Can you read Romans 5:17? Ще прочетем Римляни 5 глава, стих 17. Защото ако чрез прегрешението на единия смъртта царува чрез този един, то много повече тия, които получават изобилието на благодата и на дарбата, сиреч правдата, ще царуват в живот чрез единия Исус Христос. From the scripture it can be seen that grace is given for us to rule. От този стих може да видим, че благодата ни е дадена, за да управляваме. The whole building of the temple is through shouts of grace. Цялото построяване на храма е чрез викове благодат. 1 Peter 4:10 tells us that God's grace has various forms. Първо Петрово, 4:10. 4 глава, 10 стих ни казва, There is firstly the gift graces. че има дар на благодат. And salvation is a gift grace. И спасението е дар по благодат. And there are many aspects to salvation. Има много аспекти на спасението. Repentance is a facet of salvation. Покаянието е една от страните на спасението. And repentance is also a grace. И покаянието е също така и благодат. Remission is a grace.
Опрощението е благодат. Adoption is a grace. Осиновяването е благодат. All the several aspects of salvation, including justification, they are all gift graces. Всички тези аспекти, включително и оправдаването, са по благодат, дарове на благодат. Then there is the approval grace. Има и благодат на одобрение. This is the favor of God upon an individual. Това е Божието благоволение върху индивидите. Then there's the caring grace. Caring grace. Има и друга благодат на грижа. This is the mercy, compassion and long suffering of God. Това е милостта, състраданието и просто дълго търпението на Бога. And then there's the enabling grace. Има друга благодат, която ни прави способни. This is the empowerment by God for you to finish a task. Това е даването на сила от Бог, за да се извърши някаква задача. So God's grace has many forms. Така че Божията благодат има много форми. There's plenty of grace in this nation. Има изобилие от благодат в тази нация. In Bulgaria, В България we are surrounded by grace. ние сме заобиколени от благодат. The big problem is trying to access that grace. Големия проблем е опита ни да получим достъп до тази благодат. How do we get hold of that grace? Аз бих искал ние да може да имаме достъп до цялата благодат. There is a condition called diabetes. Diabetes. Do you have diabetes in this country? It's a kind of Disease. illness. Има едно състояние, което се нарича диабет. A diabetes has a whole lot of sugar in his blood. Хората с диабет имат много захар в своята кръв. But the sugar is supposed to be in the cell. Но захарта се предполага да бъде в клетките. The problem with diabetes is that the insulin mechanism is defective. И проблема с болестта диабет е, че има дефект. Нали, захарта не е на правилното място. So the sugar can't move from the blood into the cell. Захарта не може да се движи от кръвта в клетката. So diabetes have plenty of sugar, Така че диабетиците имат много захар, but the cells are starving обаче клетките, които се предполага да имат захар, те гладуват. because the insulin is defective. Просто защото има дефект, не е както трябва. This is the same problem with many people. И същия проблем е при много хора. Spiritually speaking, Говорейки от духовна гледна точка. there's plenty of grace, Има изобилие от благодат, but the grace is outside, it's not inside. но благодата е навън, не е вътре. The insulin mechanism, the mechanism to move the grace to where it is needed, И има механизъм за придвижване на благодатта там, където тя е необходима. demands keys. И за да стане този механизъм осъществен, са необходими ключове. So I'm going to tell you very practically today Много практично днес ще ви кажа how you can access grace. как можете да имате достъп до благодатта. And this is going to be very simple. Това е нещо много просто. It's going to demand you to practice it. Единственото изискване е да го практикувате. And that's the difficult part. А това е трудната част. Because God's solution to every crisis in the Bible Защото Божието разрешение за всяка криза в Библията is grace. е благодат. Now the problem is, А сега проблема се състои, the grace is in a person. че благодата е в човек. So you got to know how to access the grace in a person. Така че вие трябва да знаете как да имате достъп до благодата в човек. God always packages the grace in a person. Бог винаги слага като в пакет благодата си в даден човек. He does not package it in an institution. Бог не я слага в институция. There's no institution you can go to and get grace. Няма институция, при която да можеш да отидеш и да получиш благодат. You can't go to Bible school and get grace. Не можеш да отидеш в библейско училище и да получиш благодат. Grace is in a person. Благодата е в човек. When the nation of Israel was in famine, Когато нацията на Израел беше в глад, they had to go to Egypt. трябваше да отидат в Египет. And in Egypt there was a carrier of grace. И в Египет имаше предаване на благодат. That carrier of grace, his name was Joseph. И този носител на благодат беше, и неговото име беше Йосиф. Joseph was the solution to the famine. Йосиф беше разрешението за глада. Joseph told his brothers,
Йосиф каза на своите братя, he said, these 2 years the famine has been in the land. той каза, през тези 2 години глада е бил по земята, There are still 5 years left, обаче остават още 5 години, in which there will be neither plowing nor harvesting. през които няма да има нито оране, нито жътва. 5 is the number of grace. Числото 5 е цифра на благодат. And we have come into a season of famine. И ние сме дошли в сезон на глад. And what is very important for Bulgarian Christians, И това, което е много важно за българските християни, to understand that grace is locked in individuals. е да разберат, че благодата е заключена в индивидите. When the nation of Israel cried because of oppressive taskmasters, Когато нацията на Израел извика към Бог заради опресията и тези задачи, които им бяха възлагани, God's solution was a man. Божието разрешение беше един човек. The Bible says he sent Moses. Библията казва, той изпрати Мойсей. When the nation was in 400 years of silence, Когато нацията беше в период на тишина, за период от 400 години, God's solution was another man. Божието разрешение беше друг човек. His name was John the Baptist. И неговото име беше Йоан Кръстител. He was a voice crying out in the wilderness. Той беше глас, който вика в пустинята. Jesus is the ultimate sent one. А Исус Христос се въплъщава пълнотата на изпратения. He is full of grace and truth. Той е пълен с благодат и истина. So grace is always locked in a human vessel. Така че благодата винаги е заключена в един човешки съд. Paul said to the church in Romans Павел каза на църквата в Римляни, that the grace of God was given to him. че Божията благодат му е дадена. He says this in Romans 1:5. В Римляни, 1 глава, 5 стих се казва това нещо. And then again in Romans 15:15. И отново в Римляни, 15 глава, 15 стих. And then again in 1 Corinthians 3:10. И в 1 Коринтияни, 1 Corinthians 3:10. 1 Коринтияни, 3 глава, 10 стих. Paul always acknowledged that the grace of God was given to him. Павел винаги признаваше факта, че Божията благодат му е дадена. Secondly, he acknowledged that the grace of God was given for the benefit of others. И второто нещо, което той признаваше, че благодата му е дадена за ползата на другите. So grace was given to him. Така че благодат му беше дадена It was given for the benefit of others. за ползата, за благото на другите. So when Paul wrote to the Philippian church, Така че Павел написа до Филипинската църква, филипяните, he says in Philippians chapter 1 verses 7, в Филипяни, 1 глава, стих 7, that they were partakers of God's grace in him. че те са съучастници на Божията благодат, която е в него. So what is very important is to recognize grace in an individual. Така че това, което е много важно, е да се разпознае благодата в индивидите. Because when you see it, Защото когато я видиш, then you can receive it. тогава може да я приемеш. In Galatians 2:9, В Галатяни, 2 глава, 9 стих, Paul said when James, Peter and John когато Яков, Петър и Йоан saw the grace that was given to me, видяха благодата, която ми е дадена, they gave me and Barnabas the right hand of fellowship. те ми дадоха правилната десница на общение. So when you see it, you can receive it. Така че когато я видиш, ти можеш да я приемеш благодата. Grace is always in an individual. Благодата е винаги в една индивидуална личност. That's why Cornelius needed Peter. Ето защо коринтяните се нуждаеха от Петър. Onesimus needed Paul. Onesimus Унисима needed Paul. се нуждаеше от Павел. Paul needed Barnabas. Павел се нуждаеше от Варнава. Israel needed Rahab the harlot. Израел се нуждаеше от Халев. Rahab the harlot. Israel needed Rahab the harlot. You know Rahab? Рав. Rahab. Рав. Rahab. Rosen, you know Rahab? Рав. You remember that Joshua the spies went Rahab. into the land? Rahab. Халев. И Исус Нави. Джошуа и Келеб. Yeah, but when they sent the spies, Joshua sent
Moses sent 12 spies. Joshua sent 2 spies. The 2 spies went into the house of Rahab the harlot. Рав. Yes. Блудницата Рав. Yeah, they would not have entered the nation without Rahab. Просто имаше голяма роля блудницата Рав. So here in the Old Testament, В Стария Завет Rahab the harlot opened the door for the nation of Israel. блудницата Раав отвори вратата за нацията Израел. Priscilla and Aquila needed Apollos. Or rather, Apollos needed Priscilla and Aquila. Аполос се нуждаеше от Прискила и Акила. And Samaria needed Peter and John. Самария се нуждаеше от Петър и Йоан. So grace is always in a person. Така че благодата е винаги в един човек. Grace is not in an institution. Благодата не е в институция. Now, because of grace, И поради благодата, the person who is carrying the grace човека, който носи благодата, will confer certain benefits upon you. просто ще освободи благодеяние върху теб. The first benefit, Първата полза the carrier of grace will bring prosperity to you. е, че носителя на благодат ще ти донесе просперитет. Lot joined Abraham, Лот се свърза с Аврам and Lot began to prosper и поради това Лот започна да просперира. because of the grace upon Abraham. Поради благодата върху Аврам. Jacob went into Uncle Laban's house. Яков отиде в къщата на вуйчо си Лаван Uncle Laban prospered. и поради този факт неговия вуйчо Лаван благоуспя. And Uncle Laban said И вуйчото Лаван said to Jacob, I am prospering because of you. той му каза, аз благоуспях поради теб. Joseph went into Potiphar's house. Йосиф отиде в къщата на Потифер And Potiphar prospered. и Потифер благоуспя. Joseph went into prison. Йосиф отиде в затвор There was prosperity in prison. и в затвора имаше благоуспяване. Joseph went to Egypt. Йосиф отиде в Египет The whole nation prospered. и цялата нация просперираше. Weak men joined David. Слаби мъже се събраха с Давид One chapter later, и една глава по-късно they become mighty men те станаха силни мъже. because of the grace upon the individual. Поради благодата върху индивидуалната личност. That is why the pastor or the apostle or the prophet who is leading a church Ето защо пастора или апостола или пророка води църква. is more important than any politician or rich man. И неговата позиция е по-важна, отколкото позицията на който и да било политик или друг човек. Because he's carrying grace. Понеже той е носител на благодат. And in Bulgaria you have to understand this. И в България вие трябва да го разберете това. That the pastors you see in your own city, Че пасторите, които виждате във вашия собствен град, the pastors that are here, пасторите, които са тук, they are already carrying grace. те вече носят благодат. We have merely come to activate it. Ние просто сме дошли да я активираме. We have merely come to make you knowledgeable about it. Ние просто сме дошли за да направим това познато. And show да you го how to признаем. access what has already been given. Просто да изявим това, което вече е било дадено. The second thing the grace will do, Второто нещо, което ще направи благодата, the grace will protect you. е, че благодата ще ви пази. In 1 Samuel 7:13, В Първо царе, 7 глава, 13 стих, the Bible says the hand of the Lord was against the Philistines се казва, че ръката на Господа беше насочена срещу филистимци all the days of Samuel. през всичките дни на Самуил. The Bible talks about the grace upon Samuel. Библията говори за благодата върху Самуил. One man's grace Благодата на един човек controlled the crime in the whole nation. може да контролира климата на цялата нация. One man's grace Благодата върху един човек protected the whole nation. закриляше цялата нация. In Acts chapter 19, 20 and 21, В Деяния на апостолите, 19 глава, you'll read, 21. yes, you'll read about Paul. 21 стих, четете за апостол Павел. Paul told the Ephesian believers, Павел каза на вярващите от Ефес, he said, I'm leaving you now. той казва, аз сега ви напускам. When I leave you, Когато ви напусна, wolves will come amongst you. ще дойдат вълци
при вас. So while Paul was there, Докато Павел беше там, he kept the wolves out. той държеше вълците на страни. So the grace of the leader Така че благодата на лидера protects the people. защитава хората. The grace of the leader Благодата на лидера makes the people shareholders in the vision. правят така, че да могат да бъдат съучастници в видението. That's why God told Moses Ето защо Бог каза на Моисей in Numbers 11, в числа 11 глава: I will take the spirit that is upon you аз ще взема от духа, който е върху теб, and place it upon 70 elders. и ще го сложа върху 70 старейшини. So the spirit that was upon Moses was sovereign. Така че духа, който беше върху Моисей, беше суверенен. The 70 elders shared in the sovereign spirit. А тези 70 старейшини имаха дял в този суверенен дух. And became shareholders of the heavenly vision. И те просто имаха дял в небесното видение. So the grace will prosper you. Така че благодата ще ви направи да The grace благоуспеете. will protect you. Благодата ще ви закриля. And the grace will make you a shareholder of heavenly things. И благодата ще ви направи съучастник в небесните неща. Paul warns the Corinthian church И Павел предупреждава Коринтиянската църква in 2 Corinthians 6:1. във 2 Коринтияни 6 глава 1 стих. He said, "Do not receive the grace of God in vain." И се казва: не дейте да приемате Божията благодат на празно. So you already have grace carriers. Така че вече ви е дадена благодат, How do we get hold of the grace? обаче как се отнасяме с тази благодат? How do we draw out the grace? Как ние изтегляме, If черпим от благодата? If Rosen is your pastor, how do you draw the grace out of Rosen? Ако Росен е ваш пастор, вие как черпите благодат от него? And the same with Krum and the other pastors И по that are here. същия начин е с Крум и другите пастори представени тук. So let me just share with you how to do it. И нека да ви споделя как да го направите. The first principle Първия принцип of accessing the grace за това да имате достъп до благодата is when the leader pronounces the grace. е когато лидера прокламира благодата. To be under the covering of the leader's declaration. To be under the covering. Of the leader's declaration. И тогава ние сме под покривалото на декларацията, освободена от лидера. Paul did this often. Павел често правеше това. It was called the benediction. И това се казва благословението. Да. Yes. Paul said in Romans 16:24. В Римляни 16 глава The- 24 стих се казва: The grace of our Lord Jesus Christ be with you all. благодата на нашия Господ Исус Христос да бъде с вас всички. It was a simple pronouncement. Това беше едно просто деклариране, изявление. But we understand that death and life are in the power of the tongue. Обаче ние разбираме, че в смърт и живот се намират в силата на езика. You know the scripture? Знаете ли писанието? You know the scripture? It's in Proverbs 18:21. В Притчи 18 глава 21 стих се казва този принцип. So when there are positive declarations, Така че когато има позитивни декларации, they bring life. те носят живот. That's why Jairus, he made a positive declaration. Jairus, you know Jairus? You know Jairus? Jairus, Ирод. New Testament, Jairus, King whose Jairus. daughter was sick to the point of death. Яир. He told Затова Jesus- затова Яир направи една позитивна декларация. Jairus said, "Come and lay hands on my daughter and she will live." И той каза: елай положи ръце върху Яир, каза: елай положи ръце върху моята дъщеря и тя ще живее. It was an affirmative declaration. Това беше една декларация на потвърждение, на утвърждаване. The woman with the issue of blood made a declaration. Жената с кръвотечението направи една такава декларация. If I touch the hem of his garment, I will be healed. Ако докосна края на неговата дреха, ще бъда изцелена. There are many examples like this in scripture. Има много примери подобни на този в писанието. Caleb told the people, "Let us go immediately and possess the land." Халев каза на хората: нека веднага да влизаме в земята и да я завладеем. We are well able to overcome it. Ние сме способни да я завладеем. The Shunammite woman whose son was dead.
The Shunammite woman. Сунамката. You know the story of the Shunammite woman? Сунамката, нейният син беше мъртъв It's in the Old Testament. в Стария Завете. Yeah. Elisha came to her house. Елисей дойде в нейната къща There was a time when the Shunammite woman's son died. и в един момент сина на Сунамката умря. Although her son died, И въпреки, че нейният син умря, she said, all is well. и тя каза, добре е. This is a whole issue of making declaration. И това е цяла една тема, свързана с освобождаване на декларации. That's what happens when the leader of a church makes a declaration. When the leader of the church. Точно това се случва, когато един лидер на църква освобождава декларации. The pronouncement of that declaration Освобождаването на една такава декларация brings blessings into the house. освобождава благословение в дома. I have to rush through this because there's a lot to cover. Трябва малко бързо да мина през тази I материя, just понеже shared има with you много one неща. facet of it. Обаче искам да покажа само една страна. The next very important key Следващия много важен ключ is the key of covenant. е ключа на завета. When you see the leader carrying grace, Когато видите лидера, носещ благодата, it's not enough just to come attend service every week. не е достатъчно само да дойдете и да посещавате служби всяка седмица. There comes a time where you have to enter into a covenant with your leader. Идва време, в което вие да влезете в завет с вашия лидер. That means you must get married a second time. Това означава да се ожените втори път. You must come to the place where you are able to say to your leader, Трябва да дойдете до място, в което да кажете на вашия лидер: I want to be bone of your bone and flesh of your flesh. искам да бъда кост от костта ти и плът от плътта ти. In 2 Samuel chapter 5, Във Второ царе, 5 глава, it says all the tribes of Israel came to David. се казва, че всички племена на Израел дойдоха при Давид. They observed David for a period of time. Те наблюдаваха Давид за един известен период от време. They recognized the grace upon his life. Те разпознаха благодата върху неговия живот. They recognized that he took Israel out and brought Israel in. He took Israel Out and brought them in. Out into battle and Това brought them in. те разпознаха, че именно Давид е този, който извежда и въвежда Израел. Въвежда ги в битки и ги извежда. So they recognized grace upon his life. Така че те разпознаха благодата върху неговия живот. And when they recognized the grace, И когато те разпознаха благодата, they came to David те дойдоха при Давид and said, we want to be bone of your bone and flesh of и your flesh. казаха: ние искаме да сме кост от костта ти и плът от плътта ти. When they did that, И когато направиха това, they shifted into a new position. те се позиционираха, преминаха в ново измерение. They shifted from Hebron to Zion. Те се преминаха, направиха транзиция от Хеврон в Сион. Hebron is a place of joinings. Хеврон е място на свързване, It's a place of association. място на взаимоотношения, It's a place of covenant. място на завет, It's a place of friendship. място на приятелство. But it's not enough just to stay there. Но не е достатъчно да си на това място You can само. just have a wonderful time in Hebron Ти можеш да имаш чудесно време в Хеврон, because you are in covenant with people. защото си в завет с хората. But that location is very important Но това място е много важно. to shift you to the next location. Много е важно да се позиционираш и да отидеш на новото място. And the shift to the next location only takes place И преместването в новото място се осъществява само when there is a covenant with the leader. когато има завет с лидера. That's what unlocks the grace upon the leader. Ето така се отключва благодата върху лидера. Then David gave them strategies И тогава Давид им даде стратегии to possess Zion. да завладеят Сион. This is the next location for all of us. И това е следващата локация, следващото място за всички нас. You'll find that there are many other examples of covenant. И вие откривате много други примери на завет. You'll find that Ruth and Naomi entered into a covenant. Вие знаете, че Рут и Ноемин влязоха в завет. Ruth said to Naomi, Рут каза на Ноемин: where you go, I'll go.
Където ти отидеш и аз ще отида. Where you die, I'll die. Където ти умреш и аз ще умра. Your people will be my people. Твоите хора ще бъдат мои хора. When she entered into covenant, И когато тя влезе в завет, she shifted from Moab тя направи преместване от Моав back to Judah, и се върна в Юда Jerusalem. и Иерусалим. So what is very important for all of us Така че това, което е много важно за всички нас, is not just to have a casual relationship with the leader. е не просто да имате едно небрежно взаимоотношение с лидера. This is why many churches remain stagnant. Ето поради това много църкви остават в позиция на стагнация And become fellowship centers. и стават центрове на взаимоотношения. There is more than fellowship. И има повече от взаимоотношението. And this is the dimension that is missing. И именно това измерение е липсващо. You could go study another story Можете да разучите друга история. between Mephibosheth and David. Okay, let's leave that. That's a difficult one. But covenant is very important. Но завета е много важен. The next key Следващия ключ is to be near the leader. е да бъдеш близо до лидера. Grace is transmitted by association. Благодата се предава чрез взаимоотношения. Be present in the meetings called by the leader. Присъствай на събранията, които са организирани от пастира, от лидера. These meetings are grace transmitters. Тези събрания са събрания, на които се освобождава благодат. There are many people that miss the day of visitation Има много хора, които пропускат деня на посещение, because they don't know that a meeting called by the leader is a holy convocation. понеже те не разпознават, че едно събрание, организирано от лидера, е едно свято събиране, To deliver grace. в което се освобождава благодат. In fact, Joseph told his brothers Всъщност Йосиф каза на своите братя in Genesis 45:10, в Битие 45 глава 10 стих, he says, "You shall be near to me, се казва: вие ще бъдете близо до мен, you and your children, вие и вашите деца, your children's children, децата на вашите деца, your flocks and your herds, вашите стада and all that you have, и всичко, което имате, and there I will provide for you." и там ще снабдявам за вас. When you dwell near the grace, Когато ти обитаваш близо до благодатта, when you are faithful to the meetings, когато ти имаш отношение на вярност към събранията, divine provision is activated in your life. божествено снабдяване се активира във вашия живот. In our own church, in our own church, В нашата собствена църква, those who dwell near me тези, които обитават близо до мен, are all blessed. всички са благословени. I have noticed the same with those that dwell near Tamu. Забелязах същия принцип и за тези, които живеят, обитават близо до Тамо, And all the leaders that I know, и всички лидери, които аз познавам. those who come regularly to the meeting, Тези, които редовно идват на събранията, those who are in association. тези, които са във взаимоотношение. Therefore, Jesus did this in Mark chapter 3, verses 14. Затова в Марк 3 глава, 14 чепта, 3. 3 verses 14. В Марк 3 глава, 14 стих, He appointed the 12 that they might be with him. той назначи 12-те, за да бъдат с него. This is the first appointment. Това е първото назначение. Jesus appointed the 12 disciples to be with him. Исус назначи 12-те ученици да бъдат с него. Look at the level of association that they had. Погледнете нивото на взаимоотношение, което те имаха. They walked with him. Те ходеха с They него. ate with him. Те ядяха заедно с него. They slept with him. Те спяха заедно с него. They bathed in the same river with him. Те се къпеха в една и съща река Can you заедно с imagine the него. level of association they had? Можете ли да си представите нивото на взаимоотношение, което те имаха? Today people expect miracles Днес хората очакват чудеса, when they see the pastor only once a week. когато виждат пастира си само веднъж That's not седмично. the way to access grace. Обаче това не е начина, по който да имате достъп до благодата. The third example is Elisha dwelt with Elijah.
И третият пример е Елисей обитаваше с Илия. And before he even accessed what Elijah had, И преди дори да има достъп до това, което имаше Илия, it took 20 years. бяха необходими 20 години. And he accessed a double portion of what Elijah had. И той имаше достъп до двойна благодат. So it's very important to be near the leader. Така че много е важно да бъдеш близо до лидера. But you must be near without getting in the way. Getting? You must be near the leader without getting in the way. What you mean by getting in the way? Without being an obstruction. Ти трябва да си близо до лидера, без да му се пречкаш, с други думи, без да си препятствие за него. You must be intimate with the leader without being familiar. Ти трябва да си интимен с лидера, без да си фамилиарен. Familiarity is a disease form of intimacy. Фамилиарността е болестворно състояние на интимността. Familiarity means you're taking the leader for granted. И фамилиарността означава, че ти вземаш лидера за даденост. Familiarity means you're taking foolish liberties. И фамилиарността означава, че ти си позволяваш глупава свобода, глупава волност. One of the ancient Greek philosophers said that familiarity breeds contempt. You know that one? И един древен философ е казал, че фамилиарността поражда презрение. Intimacy is different from familiarity. Интимността е различна от фамилиарността. It's dwelling near. Да си интимен означава да си близо, да обитаваш наблизо, To get access to the grace. за да имаш достъп до благодата. The next way to get grace И следващия начин да придобиеш благодат is through the laying on of hands. е чрез полагане на ръце. I'm rushing through these keys because I want you to go and study it. Аз много бързо преминавам през тези принципи, защото искам да отидете и след това да може да ги изучите. Normally this would take about 6 to 7 weeks just to teach this. За да мога всичко да получа, биха ми били необходими 6-7 седмици. But I know if you go and study this, the Holy Spirit will give you understanding. Обаче знам, че ако ви ги дам просто и вие след това ги изучите, Святия Дух ще ви ги покаже. All this information is on our website. Цялата тази информация се намира на нашия уебсайт. You could get the website address from Rosen or from Krum. Вие можете да разберете. Не се чува ли? Is it working? Не се чува. Цялата тази информация от уебсайта можете да разберете за нея от Росен или Крум. The laying on of hands is a legitimate method of transmission of grace. Полагането на ръце, това е един легитимен начин за предаване на благодат. Paul told Timothy that he must not neglect the gift that was in him. Павел каза на Тимотей, че той не трябва да пренебрегва дара, който е в него, Which was given to him by the laying on of hands. който му беше предаден чрез полагането на ръце. You recall that Moses laid his hands on Joshua. Знаете, че Мойсей положи ръце върху Исус Навиев And grace was transmitted to him. и по този начин му беше предадена благодат. The next way to access grace Следващия начин да имаме достъп до благодата is through the doctrine of the leader. е чрез доктрината на лидера. The grace is in the doctrine. Благодата е в доктрината. That's why you'll find that Seventh-day Adventists, because they partake of Ellen G. White's doctrine. И Do you know the Seventh-day Adventists? Do you have Seventh-day? адвентистите от седмия ден си имат тяхна специфична доктрина. Do you have Знаете ли за адвентистите от седмия ден? You have that here in your Имате country? ли тук? Yeah, so they are the partakers of Ellen G. White's grace. Ellen White. Те всъщност приемат доктрината на Елена Вайт. The Mormons, because they partake of the doctrine of Joseph Smith. И други приемат доктрината на Джозеф. Мормоните. Mormons, yeah. Мормоните приемат доктрината на Джозеф Смит. So they get that grace. И те получават тази благодат. And the Jehovah Witness partake of the doctrine of Russell. А пък свидетелите на Йехова се участват в доктрината на Расъл. But that is not really grace. Но това не е всъщност That благодат. is disgrace.
Това е позор, обратното на благодат. But grace is in the doctrine. Обаче доктрината е в благодатта. That's why the Bible calls it the word of His grace. И точно за това Библията казва словото на неговата благодат. That's why in Acts chapter 2 verses 42, Затова в Деяния на апостолите, 2 глава, it says they continued steadfastly in apostles' doctrine се казва, че те постоянстваха в доктрината на апостолите, and fellowship в взаимоотношението, and in the breaking of bread в преломяването на хляба and in prayers. и в хваление, в молитва. And as they continued in apostles' doctrine, И когато те продължаваха в доктрината на апостолите, Acts 4:33 tells us, Деяния на апостолите, 4 глава, 33 стих ни казва: great grace came upon them all. голяма благодат слезе върху всички тях. That's why it's very important to understand this doctrine. Затова е много важно да се разбере тази доктрина. Get all of the tapes. Get hold of the tapes. Вземете всички, цялото видео, записи. Yeah. Get hold of the notes. Вземете всички записки, които си имате. Continue in it steadfastly. Просто продължете в това с усърдие. And great grace will come upon you. И голяма благодат ще слезе върху вас. I don't know whether you recall the story of the centurion. Не знам дали се сещате за историята за стотника. Okay, let me just read it to you. Нека да ви я прочета. Can you read Luke chapter 7 verses 2 to 10? Ще прочетем Лука 7 глава от 2 до 10 стих. Luke chapter 7 verses 2 to 10. А на някой си стотник, слугата, който му беше мил, боледуваше на умиране. И като чу за Исуса, изпрати до него някои юдейски старейшини да го помоля да дойде и оздрави слугата му. Те проче дойдоха при Исуса и му се молеха усърдно, като казваха: той заслужава да му сториш това, защото обича нашия народ и той ни е простроил синагогата. А когато Исус вървеше с тях и не беше вече далеч от къщата, стотникът изпрати до него приятели да му кажат: Господи, не си прави труд, защото не съм достоен да влезеш под стряхата ми. Затова нито счетох себе си достоен да дойда при теб. Кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Защото и аз съм човек, подставен под власт и имам подчинени на мен войници. И казвам на един: иди, и той отива, и на друг: дойди, и дохожда, и на слугата си: направи това, и го прави. Като чу това, Исус му се почуди, обърна се и рече на вървящия подир него народ: казвам ви, нито в Израел съм намерил толкова вяра. Okay, the centurion's servant was sick. Слугата на стотника беше болен. And the centurion asked Jesus to come and heal his servant. И стотника изпрати слуга, за да може да изпрати човек, за да може неговия слуга да получи изцеление. Then the centurion said, I'm not worthy that you should come to me. Обаче след това стотника каза: аз не съм достоен ти да идваш при мен. But say the word and my servant will be healed. Обаче само кажи словото и моя слуга ще бъде изцелен. The centurion understood something. Стотника разбра нещо. That the word of Jesus че Божието слово, словото на Исус, was equal to Jesus. е равно на Исус. That even if the word came to his house, че когато неговото слово идва към неговата къща, it was the same as if Jesus was coming to his house. това е все едно Исус да дойде в неговата къща. He knew that the grace was in the word. И с други думи, принципа е в това, че благодата е в словото. So therefore it is very important for us to understand that dynamic. Много е важно за нас да разберем тази динамика. That grace is in the word. Че благодата е в словото. And it's transmitted through the word. И тя се предава чрез словото. So if we don't like the word, така че ако ние не харесваме словото, we will have no access to grace. И тогава няма да имаме достъп до благодата. Let's look at the next way to access grace. Нека да разгледаме следващия начин, по който може да имаме достъп до благодата. The next way is through cooperation. Следващия начин е чрез коопериране, взаимодействие. This includes submission and obedience. Това включва покорство, подчинение и покорство. When David anointed Solomon as king,
Когато Давид помаза Соломон за цар, only one man said amen. само един човек каза амин. His name was Benaiah. И неговото име беше Ваная. Benaiah. Беная. Benaiah. Yeah, that's in 1 Kings 2:29. Това е в 1 Kings. You could read it in 1 Kings 1:32. 1 Kings 1:32. Трето царе, първа глава. Right up to verse 37. Трето царе, първа глава от 32 до 37 стих. So when David ordained Solomon, Benaiah was the only one that said amen. Така че когато Давид помаза Соломон, Беная беше единственият човек, който каза амин. The word amen means so be it. Така че думата амин означава така да бъде. It means agreement. Тя означава съгласие. And Solomon promoted Benaiah. И Соломон промотира Беная. So Benaiah was responsible for the destruction of those that were against the kingdom. He was responsible For dismantling everyone that was against the kingdom. И Беная беше отговорен за тези, които бяха срещу царя. There is great value in agreeing Има голяма стойност в съгласието. with the word of God. Да си съгласен с Божието Слово. But you must mean it from your heart. Но ти трябва да го имаш искрено от твоето сърце, това в предвид. In many places the people are very quiet. На много места хората са много тихи. And the people say, no, it's our culture. И те казват, това е просто нашата култура. But somehow whenever they watch soccer matches, Обаче, когато гледат мачове, футболни мачове, they are always cooperating. винаги имат съучастие. Yesterday I was surprised. И вчера бях изненадан. I don't really like soccer. Аз всъщност не обичам футбол. But yesterday when I watched the soccer, I was amazed. Обаче вчера, когато гледах футболен матч, бях удивен. It was raining. Просто когато го гледах този матч, It was torrential rain. валеше, имаше много силен дъжд. And everyone was still sitting in the stadium and watching the match. Обаче всички стояха на стадиона и въпреки всичко гледаха I матча. was really amazed to see the level of cooperation and enthusiasm. Аз бях толкова удивен да разбера какво голямо ниво на ентусиазъм и съучастие имаха тези хора. The same thing applies to the kingdom of God. Същото нещо е важно за Божието царство. These are eternal things. Това са вечни неща. And God expects us to respond И Бог очаква от нас да откликваме, when something grips our heart. когато нещо хване нашите The сърца. Bible says out of the abundance of the heart, Библията казва, от изобилието на сърцето the mouth speaks. говори устата. When someone says amen Когато някой каже and амин, means it from the heart, да го имате в предвид от вашето сърце. grace is released into them. Благодат се освобождава по този начин. Amen. This is a very long teaching. I'm not going to labor on. Това е едно много дълго поучение, на което няма да отделям сега толкова време. The next way to access grace is through thanksgiving. И другия начин за освобождаване на благодат е чрез благодарение. 2 Corinthians 4:15. Второ Коринтияни, 4 глава, 15 стих. The Bible says that abundant grace Библията казва, че изобилна благодат might through thanksgiving of many се освобождава чрез благодарението на мнозината. echo to the glory of God. И това е всичко за Божия слава. Your attitude determines how you access grace. Вашето отношение определя как вие имате достъп до благодата. If you are grateful, God will pour grace. Ако вие сте благодарни хора, Бог ще излее благодат. You could read the story in Luke chapter 7 verses 36 to 50. Бихте могли да прочетете историята в Лука 7 глава от 36 до 50 стих. When Jesus went into the house of the Pharisee, Когато Исус отиде в къщата на фарисеите, a woman came from the street, и една жена дойде от улицата washed his feet with the tears, и тя изми неговите нозе с сълзите си wiped his feet with the hair, и избърса неговите нозе с косата си. kissed his feet, Тя целуна неговите нозе and anointed his feet with fragrant perfume. и помаза нозете му с благотворно миро. Jesus said to her, "Your faith has saved you." И Исус си каза, твоята вяра те спаси.
And we know that you can only be saved by grace. И ние знаем, че единственият начин да бъдем спасени е чрез благодат. By grace are you saved. Чрез благодат си спасен. But Jesus said, your faith has saved you. Но Исус си каза, твоята вяра те спаси. What was her faith? Каква беше нейната вяра? Her faith was a thanksgiving. Нейната вяра беше благодарение. Her faith was the way she received Jesus. Нейната вяра беше начина, по който прие Исус. I want to talk to you today about one of the most important ways of accessing grace. Искам да ви говоря днес за един от най-важните начини да имаме достъп до благодата. This will change your life. Това ще промени вашия живот. This is how we change our lives. Ето и нашия живот беше променен. And I invite you to do a detailed study of this. И аз ви насърчавам да направите едно широко изследване. And that's the principle of sowing, И това е принципа на сеене, the principle of giving. принципа на даване. I don't want you to give me anything Аз не искам да ми давате нищо, because we are blessed. защото ние сме благословени. We have taught these principles in our own cities. Ние сме получавали тези принципи в нашите собствени But you need to градове. know how to respond to those who are pastors over you. Обаче вие трябва да знаете как да откликвате на тези, които са пастори над вас. How to respond to those who are carriers of grace. Как да откликвате на тези, които са носители на благодата. When we talk about sowing, Когато говорим за сеене, it's about investing your financial seed. това означава да инвестираш твоето финансово семе. And we recognize 4 systems of giving. И ние можем да разпознаем 4 системи на даване. There may be several different methodologies. Може да има няколко различни методологии. The first one is the offering. И първата система е нашето дарение. If you study offerings in the Bible, Ако разгледате даренията в Библията, you'll find that there are many examples where the money or the seed was given to the grace carrier. има много примери в Библията как дарението се дава на носителя на благодата. In many places, people are happy to give the financial seed to the institution. На много места хората са щастливи да дават финансовото семе на институция Or they'll give it for a project, или да я дадат за даден проект, but they will not give the man of God. но те няма да дадат на Божия мъж. They will expect the treasurer to give the man of God. Те очакват съкровище. But if you study the scriptures, Will you please repeat once? they expect the treasurer to give the man of God. Те очакват касиера да дава на Божия мъж. There are many examples in the Bible. Има много примери в Библията. In Acts 4:36, В Деяния на апостолите, when Barnabas saw the move of God, когато Варнава видя движението на Божия дух, the Bible says he sold a tract of land. He sold a land, piece of land. той видя къс земя. He brought all I'm sorry, will you please repeat once? Okay, when Barnabas saw the apostolic movement Когато Варнава видя апостолското движение and he saw what God was doing, и когато видя това, което Бог прави, he sold a piece of land he had. той видя мира. He brought all that money. Той продаде земята. And he laid it at the feet of the apostles. И той положи парите от продадената земя в нозете на апостолите. He was a Levite. Той беше левитин. And in this season he recognized a new move. И в този сезон разпозна новото движение. And he wanted to access it. И той искаше да има достъп. He wanted to access it, not buy it. Той искаше да има достъп, а не да го купи. He laid it at the apostles' feet. Той положи това, което имаше в нозете на апостолите. In Acts chapter 13, В Деяния на апостолите 13 глава the Bible says that the Holy Spirit said, се казва, че Святия Дух изпрати separate Barnabas and Paul и отдели Павел и Варнава for the work of the ministry. за целта на служението. He was now launched into the forefront of the apostolic. И сега той беше изстрелян на предните редици на апостолското. Because God saw that he could be trusted with money. Понеже Бог видя, че може на Варнава да му се има доверие по отношение на парите.
Notice that he did not give the money to the church. Той не даде просто парите на църквата, He laid it at the feet of the leaders. той ги положи в нозете на лидерите. The same with Onesiphorus. Същият принцип е с Унисима. Onesiphorus. В Onesiphorus. 2 Тимотей 1 глава, 2 Timothy 1:16. 16. Don't turn there. 2 Първо, Timothy 2 1:16. Тимотей 1 глава от 16 до 18 стих. He often sowed into Paul's life. Той често сееше в живота на Павел. Another person is Epaphroditus, Друг пример е Епафродит. who sowed into Paul's life. Той също сееше в живота на Павел. Another case is the Macedonian church, Друг пример е Македонската who църква. sowed into Paul's life. Македонската църква сееше в живота на Павел. So you see, the offering was given to the person. И виждате как дарението се дава на It човека, was a carrier of grace. на този, който е носител на благодата. But even in your own life, you should have a system of offerings. Обаче дори във вашия собствен живот вие трябва да имате система на дарение. You prepare seed for the stranger. You purpose? Seed for the stranger. Така, you don't intend the first offering to give it to the stranger. Oh, this is one of the One of the many offerings. Едно от многото дарения е да можете да дадете дарението на непознатия. These are habits you build. И това са навици, които вие изграждате. There's an offering you should prepare every month to give someone else in the church. Има дарение, което да приготвите, да дадете на някой друг в църквата. The best way of doing it is anonymously. И принципа, който следваме е принцип на анонимност. Because if they see you giving it, Защото ако ви видят, че го давате they'll come to you for a loan. и просто ще дойдат пак. The best way to give it is anonymous. Обаче човека, на който го даваш, даваш и следваш принципа на анонимност. These are habits you must build. И това са навици, които вие трябва да изградите. This is a culture of the apostolic. И това е култура на апостолското. There are seed you also give to your enemies. Да можеш да дадеш семе и на своите врагове. And your offering will speak in the enemy's camp. И тогава вашето дарение ще говори на вашите врагове. There's offerings you leave for your descendants. Има семе, което ти оставаш на твоите наследници. The Bible says a good man leaves an inheritance for his children. Библията каза, че добрият човек оставя наследство на своите деца. There is an offering for the poor. Има дарение за бедните. There is an offering for the nations. Има дарение за нациите. There's an offering for the carrier of grace. Има дарение за носителя на благодата. You can't give all these offerings without grace. Ти не можеш да дадеш всичките тези дарения без These благодат. things are not humanly possible. По-човешки това не е възможно. If you think you can practice this humanly, you'll want to run away from the church. И просто ако смяташ, че по-човешки можеш да практикуваш тези неща, можеш да се отделиш от църквата. That's why you need grace, Но ти се нуждаеш от which is благодат. divine enablement. И благодата е едно божествено даване на сила. That's the offering. И точно това е дарението. Then there's a tithe. И тогава говорим за десятъка. You know about the tithe? Знаете ли за десятъка? Malachi 3:10. Нека да ви кажа три неща. Bring the tithe into the storehouse. Донесете десятъка в житницата. Who is the storehouse? А коя е житницата? The storehouse is one who gives you the meat. Житницата е там, където ти получаваш месото си, So the храната storehouse си. is the one that brings doctrine. Житницата е там, където хранилището е там, където ти се дава доктрината. The tithe is meant for the one who brings the doctrine. Десятъка е предназначен за този, който освобождава доктрината. When you release your tithe, Когато ти дадеш твоя десятък, God opens the windows of heaven. Бог отваря небесните прозорци. So the tithe is an established principle Така че десятъка е принцип, който е установен to release grace into your life, за освобождаване на благодат във вашия живот. to open the windows of heaven. Да бъдат отворени небесните прозорци. It must become your culture. Той трябва да стане ваша култура. It must become a habit. Трябва да стане навик. Then there's the other tithe. И има друг вид. The tithe, firstly, the tithe is the tithe of the regular income.
Regular income, monthly income. И просто има друг принцип, свързан с десятъка. Това е дохода, който ние получаваме всеки месец. Then there's a tithe of your victory. Има друг десятък на вашата победа. You remember the time when Abraham went and rescued Lot. Спомняте си за момента, когато Авраам отиде и освободи Лот? Do you remember the scripture? Спомняте ли си Rosen, you'll know писанието? that. I don't have to go through that. Няма да When минавам през Abraham него. rescued Lot Когато Авраам освободи Лот and got all the spoil, и взе цялата плячка, that is not regular income. и това беше време за даване на десятък. That was his victory. Това беше неговата победа. He took 10% of that victory Бяха необходими 10% от тази победа. and he gave it to Melchizedek, И той ги даде на Мелхиседек. who supplied him with corn and wine. И той го снабди с вино. Yes. If we are children of Abraham Ако by ние faith, сме деца на Авраам, we follow чрез the вяра, practice of Abraham. и ние трябва да следваме практиката на Авраам. Every time you have a breakthrough, Всеки път, когато имате пробив, take 10% of your breakthrough 10% от вашия пробив and give it to the one that is giving you corn and wine. И ги дайте на този, който ви дава виното. What is corn and wine? Coal and wine? Wheat and Този, wine. този, който ви дава зърното и виното. Дайте ги на този, който ви дава зърното и виното. That's the leader of your church. И това е лидера на вашата църква. He's giving you wheat and wine. Той ви дава Bread and храната и виното, хляб и вино. And the Bible says, after this, the word of the Lord came to Abraham. И се казва в Библията, след това дойде словото към That Авраам. means grace was unlocked in his life. Това означава благодат беше отключена в неговия живот. So then the first does the offering. Така че първо е дарението, за което говорихме. Then there's the tithe. И говорихме за десятъка. Then there's first fruits. И има първите плодове. Се говори за първите плодове в First Библията. fruit is different from your tithe. Първия плод, първите плодове е нещо различно от десятъка. First fruit is the first reaping in a new season. Първите плодове е първото жънене в нов сезон. I know this is a very extensive subject. Знаете ли, това е един много обширен предмет. It is taking the first of what you got. Това е да вземеш първото на това, което ти имаш. And the first fruit was given to the leader. И първото се дава на лидера. These are all grace activators. И всички тези принципи са активатори на благодата. In Proverbs 3:9, В Притчи 3 глава 9 стих it says, honor the Lord with your substance се казва: почитай Господа с имота си and the first fruit of your increase. и с първите плодове, с първака And на your vats will всичко, overflow което with new имаш. wine. И твоите линове ще приливат с ново вино. I think let's just read that properly. Нека да прочетем това по подходящ начин. Proverbs 3:9 and 10. Притчи 3 глава 9 и 10 стих. Казва се: почитай Господа от имота си и от първаците на всичкия доход. Така ще се изпълнят житниците ти с изобилие и линовите ти ще преливат с ново вино. The Bible says your barns will be filled with plenty. Казва се, че твоите житници ще бъдат препълнени с изобилие And your vats will overflow with new wine. и твоите линове ще преливат отново вино. It is impossible for God to lie. Невъзможно е Бог да лъже. This scripture needs to be activated in our lives, Този стих трябва да бъде активиран в нашия живот. where we begin to practice these things. Когато започнем да практикуваме тези неща, The tithe is given after your harvest, десятъка се дава след вашата жетва, but the first fruit is given before your harvest. обаче първите плодове се дават преди вашата жетва. The first fruit is taking a portion of your increase. Първите плодове означава да вземете една порция от вашия доход. Sometimes it is 1 week out of 52 weeks. Понякога това е една седмица от период от 52 седмици. It is a special offering to your leader. Това е едно специално дарение за вашия лидер, Because if you believe in the Shalaya principle, защото ако вярвате в принципа шалия,
The first fruit, the principle is this, Принципът е този, that your leader is the representative of God, че вашия лидер е представител на Бога. that he carries the apostolic mantle to bless you. Той носи апостолската мантия, за да ви благославя. So when the Bible says honor the Lord, И когато Бог казва почитай Господа, the leader receives the first fruit on the Lord's behalf. лидер е той, който получава първите плодове. And the Bible says your barns will be filled with plenty, И тогава се казва, твоите житници ще се and изпълнят your с vats will изобилие. overflow with new wine. И линовете ти ще преливат с ново вино. You remember yesterday Pastor Eddie mentioned the widow of Zarephath. Знаете ли, вчера пастор Еди говори за вдовицата от Сарепта. Both the widow and her son were going to eat the last meal. И вдовицата и нейния син се канеха да изядат последната храна. And then they were going to die. И тогава щяха да умрат. But Elijah comes along Обаче Илия идва and he says to the widow, и той казва на вдовицата bake the first cake for me. и казва, изпечи първата питка за мен. This is not humanly understandable. Това по човешки начин не може да бъде разбрано. If the human rights people read about this, А, human rights ако защитниците на човешките права прочетат за това, of the United Nations, if the United Nations hears about this, и ако в Организацията на Обединените нации се разбере за това, they will want to ban the Bible. те ще забранят Библията. But this is the operating system of God. Но това е системата, по която оперира Бог. And the moment the widow released a first fruit, И момента, в който вдовицата освободи първия си плод, there was no lack in her home. вече нямаше липса в нейния дом. She created wealth in her home. Вече имаше богатство в нейния дом. The first fruit is a principle God has ordered Първите плодове е принцип, който Бог е заповядал. for you to create wealth in your home. И чрез този принцип се създава богатство във вашите домове. Grace is then released into your lives. Тогава благодат се освобождава във вашия живот. I want to go on to the last method of giving. И искам да отида на последния метод за даване. And we're going to read from 2 Corinthians 8, 1 to 5. 2 Коринтияни, 8 глава, от 1 до 5 стих. Can you read that for me? 2 Corinthians 8, 1 to 5. Второ Коринтияни, 8. 8 глава, от 1 до 5 стих. При това, братя, известявам ви Божията благодат, дадена на църквите в Македония, че макар и да търпят голямо утеснение, пак великата им радост и дълбоката им беднотия дадоха повод да преизобилства богатството на тяхната щедрост. Защото свидетелствам, че те дадоха доброволно според силата си и даже вън от силата си, като ни умоляваха с голямо настояване относно това даване, дано да участват и те в служението на светиите. И те не само дадоха, както се надявахме, но първо предадоха себе си на Господа и по Божията воля на нас. So what Paul is saying about this church Така че това, което Павел казва за тази църква, is that they gave beyond their ability. се казва, че те дадоха вън от способността си. What is ability? Какво е способността? Ability is offering tithes, first fruits. Способността е да принасяш десятъците. And offering tithes, first fruit is what you are able to give. Просто това, което ти си способен да дадеш. But the Bible says they gave beyond their ability. Обаче Библията казва, че те дадоха отвъд способността си. You can underline that in your Bible. Можете да подчертаете това нещо. They Отвъд gave beyond their способността си. ability. Отвъд способността си. Why could they give beyond their ability? Защо те можеха да дадат отвъд способността си? The Bible says because they first gave themselves. Библията казва, че понеже първо те предадоха себе си. And Paul writing to them said, И Павел, писайки им, каза in Philippians chapter 4 verses 18, в Филипяни, chapter 4 verses 18, 4 глава, 18 стих, he said, I have received from Epaphroditus the things sent from you. се казва, аз от Епафродита приех нещата, изпратени от вас. So when they gave beyond their ability, Когато дадоха отвъд способността си, Paul said, I have received it
through Epaphroditus. Павел казва, аз го приех чрез Епафродита. It was a sweet smelling aroma, Това беше една благотворна миризма, an аромат, acceptable sacrifice, една приемлива жертва, well pleasing to God. благоугодна на Бога. So what Paul was saying was, Така че това, което Павел казваше, what you gave to me that was beyond your ability това, което вие дадохте и беше отвъд вашата was способност, an aroma to God. беше един аромат, едно That благоухание means пред Бога. what you gave to me, Това, което ми дадохте, God smelt it, Бог го помириса and God was well pleased. и Бог беше удовлетворен. And on that basis, И на тази he основа says, my God shall supply all your needs. се казва, мой Бог ще снабди всяка ваша нужда. What is beyond your ability? Какво е това, което е отвъд вашата способност? It means sometimes you have to borrow to give. Понякога това означава, че трябва да вземеш назаем, за да дадеш. This is what the kingdom of God is. И в това се състои Божието It's царство. sometimes operating at the level of sacrifice. Понякога Божието царство оперира на нивото на жертвата. Sometimes there are difficult methodologies to access grace. Понякога има трудни начини, чрез които да имаш достъп до How благодата. desperate are you for grace? How desperate are you for grace? Колко сте вие отчаяни, за да имате достъп до благодата? The Bible says Stephen gave himself. И се казва, че Библията казва, че Стефан предаде себе си. What this actually means И is, какво точно означава това? what this actually means is when he came to the time of offering, И това означава, че когато дойде до времето на предаване, he said the offering basket was too small. и се казва, кошницата за дарение беше твърде малка. He said, bring a bigger offering basket. Донесете по-голяма кошница за дарение. So when a bigger offering basket was brought, Така че когато беше донесена по-голяма кошница за дарение, he jumped into the offering basket. и той скочи в кошницата за дарение. This is what it means. Ето това означава. You got to first give yourself. Първо трябва да предадеш себе си. When Stephen gave himself, Когато Стефан предаде себе си, he no longer saw an open window. той вече не виждаше отворен прозорец. Tithes opens the windows. Десятъците отварят небето, But when you give yourself, обаче когато ти предадеш самия себе си, you open the heavens. ти отваряш небесата. The heavens opened for Stephen. Небесата се отвориха за Стефан. Even when Jesus gave himself Дори когато Исус предаде себе си in his submission to a man called John the Baptist, и когато той дори се подчини под властта на един човек, Йоан Кръстител, the heavens opened. небесата се отвориха. So these are ways of accessing grace. И това са начини да имате достъп до благодата. Because of their giving. Поради тяхното даване, 2 Corinthians chapter 9 verses 8 says, 2 Коринтияни 9 глава 8 стих казва: and God is able to make all grace abound towards you, Бог е способен да направи цялата благодат да изобилства към вас, that you always having all sufficiency in all things, за да може вие, имайки цялата достатъчност във всички неща, may have an abundance for every good work. да имате изобилие за всяко добро дело. Your giving unlocks grace. Вашето даване отключва благодата. Your giving to the carriers of grace amongst you Вашето даване на носителите на благодат, които се намират сред will вас, unlock grace into your life. ще отключи благодат във вашия живот. So grace is unlocked through the benediction, Така че благодат се освобождава чрез благословение, through the laying on of hands, чрез полагане на ръце, through covenant, чрез завет, through being near to the carrier of grace, чрез принципа да си близо до носителя на благодата, through the doctrine, чрез доктрината, through sowing, чрез принципа на сеене, through cooperation, чрез коопериране, through thanksgiving. чрез благодарение. These are practical steps to access grace. Това са едни практични неща, чрез които да имате достъп до благодата. And this is how we have done it even in our own nation. Точно по този начин сме постъпвали и в нашата собствена нация. Come, let's just stand as we pray. Нека да се изправим, докато се молим.
Father, I thank you that even as we have declared these words, Отче, ние ти благодарим, че като декларирахме тези думи, I thank you that your word will not return void. благодаря ти, че Твоето Слово няма да се върне празно. I pray that the hearts of your people will be open Аз се моля сърцата на Твоите хора да бъдат so that отворени, all these keys may be activated. за да могат да бъдат активирани всички тези ключове. I pray for the multiplication of grace. Аз се моля за умножение на благодата. I pray for redounding grace. Аз се моля за изобилна благодат. I pray that this grace will be released upon your people. Аз се моля тази благодат да бъде That they will освободена move върху from Твоите glory хора, to glory за да могат те да се движат от слава and в слава, victory to victory. от победа към победа. I pray for every carrier of grace that is here today. Аз се моля за всеки носител на благодата, For който е even тук. grace in their lives to multiply. Нека благодата в животите им да се I умножава. pray for everyone that comes under that grace. Аз се моля за всеки, който идва под тази благодат. That the mechanism for internalization of the grace will be activated. Така че механизма за освобождаване на благодат да бъде активиран. And I thank you for all the benefits of grace Благодаря ти за всички ползи на that will come благодата, upon your people. които да дойдат върху Твоите хора. In the wonderful name of Jesus. В чудесното име на Исус. Amen. Амин. God bless you.